И здравейте от тук, аз съм Everyday62 и сега ще ви покажа Multi-Death Auto Multi San Andreas. Ще напиша сървър в описанието, страхотна игра е. Така, ето в този сървър съм аз в принцип. Ако нещо ще затруднявате и не разберете, просто ме добавете в Skype. Така. Тук си избирате отбор, полиция, мафия. Това нямам представа какво е. Такси драйвер. Въобще взето ще влезе, тук не мога да влезе, тогава ще влезе и тук. Така. Това е като обикновен GTA, обаче имате много повече неща. Ще напиша някои команди в описанието. И цъкате Т, за да пишете нещо. Ако искате да пишете само отбора, ще цъкате Y. Ето. Само вече го виждате. Въпреки че не знаете толкова много. Така. Така, сега цъкате F1. В едно и това се нещата тук, за да се самоубиете. Скиновете като... Ето, като някакво старче съм. Ако искате да го махнете, пишете с нова. Така. Аз съм си себе си. Това е за движения. Ето, вижте. Много различни неща. Момент. Сега. Weapon. И извинете, просто някакви ме убиват. Какви са? Ако искате да сложите брони, пишете на черта А за пълна кръв, стат и спрете ми в полез, това че кръвта ви е до половината, така че се самоубийте и ще ви се напълни до края голям. Така. Нали, стигнахме до weapon, оръжия, тук колко патрона и аз ще ги правя 10 000, за да ми е по-лесно и стават безкрайни. Защо безкрайни? Да, тук помпите, абе, 7. Така. Тук дрехите, с тяло на торсо. Аз, в принцип, това са всичките дрехи, всички магазини. Аз ще направя ето така, така, така. Това е панталон. Така, всичко има. Това е коса, да аз в принцип не си слагам. Екшус. Това са обувките. Това са татуировки, но са така. Да сложим нещо така да видим какво. Екстра едно ви е това, как да го кажа, Get Down. Екстра 2 са часовниците. Екстра 3 очилата. Екстра 4 шапките. Това са ви костюмите. На полицай има. Така. Сега за колите. Следващото това нямам представа какво е.
Warp е да се телепортирате до някой, който искате, ама просто ще ви обясня всичко. За статуса, ето аз написах статус, всичко не се заведи. Това пък скаш топ стилет. Това ще го направя. Сега имам един път. Това е как да се дебел, мускули, ето вижте се. Мускулите му. Окей. Мускулите са. Адам. Така, това е за кръвта, ви казвах. Окей. Сега следващото е Bookmarks. Това не работи в принцип. Нали, сетвате си място. Работи ли? Сетвате си място и се телепортирате там. Като ето сега. Тям тук. Ето си. Save current location. Окей. И сега вижте, отивам нагоре. И така. Като цъкнете два пъти и се телепортирате на място, което си сетвате. Така. Следващото е Jetpack и Fallby. По принцип това го правя на махам тика, защото падам някога каквото там превозно средство. Това е Jetpack. Да, Jetpack. С Just се пуска. И добре, общо за това беше. И крайите, това е самолети, това е мотор, колела и карс. Ще се ориентирате. И ще ви напиша някакви команди в описанието. И добре, това ще мен. Довиждането.